Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Хаус Флипър. Първата задача е да монтирам радиатори, понеже зимата идва. Леле, дано са само радиаторите, понеже ако е мръсно, ще се отчая. О, чисто е, супер! Хоп, готови сме с първия! И вторият е завършен! Ох, това ми пречи, за да си свърша работата, затова трябва да го преместя. Хоп, и това е готово. Може ли да го прескоча? Че не ми се занимава да... Не мога! Разкарай се от тук! Бум, готов и този, и колко ми останаха? Май само един. Ето тук. Еми, понеже тук не знам какво трябва да се сложи, затова ще приключа с тази поръчка до тук. Еми, $900! Изи! Уау! Трябва да боядисвам! Сега ще ви покажа как работи и най-добрият бояджия. Така, имаме две бои, понеже ми искат два цвята. И започваме с боядисването. Смятам да ги правя през едно. Ще го направя много фешън. Това не знам дали го боядисах цялото предното. Няма значение. Така, ще преповторя. Бум! Смятам, че ще стане добре. Опа, свърши ми цвета. Леле, колко кови трябва да купя сега? Така. Следва тази плоча. Тук. Тавана може ли да го мацна? Не ми дава. Демит. Щеш да я колко можех и него. Оле-ле, да си бояджия не е никак лесно. Ами... Ковата ми стигна, но проблема е, че тук трябва да се преповтарят два цвята, което ще стане малко тъпичко. Но какво да направя, че стаята е конструирана по този начин. Да почваме с розовото. Вау, ще стане много фешън стая. О, не, аз тук съм изпуснал този, това там се получило повтаряне. Демит, не, стаята е виновна. Тъпите ми очи, които са слепи. Добре. Нашата Барби стая е почти готова, но аз мятам да направя още някои неща, като например да боядисам ето тези вътрешности в розово, понеже смятам, че така ще изглежда по-добре. Освен това и ето тези горните плочи ще ги боядисам, защото в сила ще седи някакси сухо. Така, само дано не ми свърши боята, че не ми се дават още кинти. Следва ето тези тук плочи и след това ще разгледаме какво сме направили. Надявам се да се е получило добре. О, мога да боядисам дори тези неща. Няма смисъл. Така, бум. И само това остана готово. Така, еми не сме минали на 100%, но не искам да боядисвам повече, защото мисля, че така изглежда доста добре. Не знам какво тази жена харесва в тази комбинация, но така ми беше заповядано, така и направих. Сега дай си ми парите. Така, в тази мисия, която ми предстои, трябва да къртя стени. Време е чука да играе. Хайде! Оле-ле. Това няма да свърши никак добре. Мале, вратата моли да щупа. Така, добре. Щупихме вратата. Сега, другият проблем е... Как мога да разкарам тези боклуци от тук? Оле-ле! Ха-ха! Това ми е било мечта от много време. Хайде, чук, имаме още малко работа с теб. Трябва да откъртя някои стени. Оле-ле! Не знам защо този човек иска да ги разкара. Аз обичам тесните пространства и повечето стени. Той пък явно ги мрази. Чакайте да не щупя някои от предметите. Забелязах, че стените сами се махат. Не е нужно да ги махам аз. Хоп! Леле! Хайде по вратата! Махи се от тук врата. Я да мина отвън, ще ми е по-лесно. Ето така. Ще стане наистина доста по-обширна отвътре, но... Не знам. Така пак ще може да се гледа какво се прави в другата стая. И това е малко притесняващо. Добре, бутнахме тази стена, сега остава само тук. Чудя се дали после да му боядисам или да го оставя на тухла, защото не знам, мен и ми харесва как изглежда като е на тухла. Оле-ле. Всъщност и тази там стена е ненужна, понеже може да видите горе на картата, че ми пише да бъде унищожена в червено.
Така че да се вземем и с нейното унищожение. Абе, горе-долу половината къща ще падне, само дано покрива не ми се струполи върху главата. Следва отново да си изцапаме ръцете с боя, понеже този пич иска да му боядисам стаята в Light Blue. И така, този път сме готови на 99%, може да видите и финалният продукт. Тук боядисахме, тук бутнахме стената и стана доста по-обширно, така че надявам се на пичът да му е харесал. Ето тук мога да жертвам, да речем, чайца, трябва ми бяло. Ще жертвам цели 13 долара, за да му боядисам стената да бъде абсолютно същата. Така, опа, чакай не това, ето така. Защо стана толкова тъмно, когато гледам надолу? Бум! Боядисах му тук и... Къде е другаде? Другаде не трябва. Ми добре. Боядисах му го, нека му седи еднакво. И да видим колко ще получа. Ще получа 3332 долара. Вау! Хората, тук ще приключвам с този клип, понеже имам работа и не мога да снимам повече. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро, харесайте това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не седите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и дори че гледахте. Bye-bye!